Здравейте, мили мои харибалта и добре дошли в едно видео, където днес ще се върнем при Грани. И то не коя да е, а Грани 5, където тя вече има хотел и трябва да го разгледаме целия и по някакъв начин да избягаме. Защото тая игра съм играл само веднъж, разгледахме хотела, днес ще играем цялата игра и ще се опитаме до където момента стигне. Така че ако тези видеа ви харесват, искате още подобни, ударете бутон за харесване, абонирайте се на харибал. Нека играем на първи път на Easy. Да, бабата издава звуци, има музика, светлинки, тинтериминтери. И нека ми сега, какво беше... Къде е умът ми? I have had nightmares for a long time. These strange houses, rooms. Have you tried going to the doctor or taking any action? I'm going to be locked up in a psych ward. These dreams, you know, they are connected with each other. It's terrible. I can't even imagine what it's like. Every night I watch a horror series in my sleep where I am the main character. You have no idea. And I will never be able to show you this series. Unfortunately. Fortunately? Not unfortunately. I wouldn't have experienced something like this. Every night of mine is another life test. I can't even imagine what kind of nightmare I would get into this night this time. I don't even know what to say. I wish you no nightmares tonight. Good night. И ние лягаме да спим. Нашия герой каза, че някакви там кошмариваме всяка вечер, ще ни пратят в лудницата, иди си кво, и той явно е нашата приятелка, да говорим по телефона. И тя казва, за моя радост няма да ги видят тия кошмари, аз никога и някакви такива неща. Тук имаме патронки, имаме ключ за стаята. Това не се отваря от тая страна. Добре, ами тук нищо няма. Между другото, играта е безплатна, че нямаме ключ. Има я за компютър и за телефон, тъй че може да си играете на каквото искате. Тя тук, помня ги тези символи. Лилаво плюс светло сино и някакви неща. Кофа. Опа. Аз къде мога да се скрия, между другото? Не, тя отива на втория етаж. Мисля, че някакъв е пусна капан. Бъде, че нямам никаква идея къде. Добре, значи ме тая кофа, дет не знам за какво е. Тя мога ги отварям. Тук мога да се крия, мисля, че това може да го оставя за сега. За тук ми трябваше... Да, трябва ми ключа за... басейна. Накратко... тайна врата? Тая врата е заключена с някаква много странна ключалка. Няма начин по който да я щупя. Добре, ще го видим това нещо. Първо трябва да отворя вратата за басейна и тогава ще мога да отида през тези шахти при басейна. Добре, нека се явим тук на този етаж, аз не знам къде е тя. Find the key card, usually one of them employees has it. Картата, някой от работниците има. Вратата е заключена, тук имаме асансьор. Тя на кой етаж е? Тя ма е, че на горния етаж. Тук помня, тук си поръчвахме пица или какво правихме. Чуваме навсякъде. От телефон, тук ми трябваше някакъв номер. Трябва ми ключа за оръжието. И тук отваряме... там това беше капан. Ние вече тук отключихме цялата къща, човек. Да, тук... ще остане всичко отворено, защото... Да, знам, хайдинг... това е място за криене. Нека се скрием зад някаква врата, която е прозрачна. Blue Cogwheel. Добре, това не знам за къде ще е. Тук моля това да го бутна. Мога да го бутна. Тук те ми в другата стая. Добре, това ще го взема. Ще го пратя на някое по-хубаво местенце. Тя е... Не знам къде, обаче това е тук. Ще го оставя и ще отидем на горния етаж, ако тя ми позволи. Баба... Добре, дядото е там. За сега него няма да го безпокоим. Тук капя вода. Тя моги от... Кой е това? Кренк. Това нещо ще го метна и него. Не знам дали дялото ще го събуди или какво се правише. Той някак се май се активира. Chain Cutter. Добре, това ще го пусне тук. Накратко, всяки предмети, които открия на дадения етаж, ще се опитам в тая коридора по-точно де, да ги пускам, защото иначе ще ги загубя. Човек, те имат цял хотел. Бабата има толкова много пари от тези предишните игри. Някаква ръчка. Затворено от другата страна. Тук е дядото, мисля, че да. И тая имаш някаква аларма. Той май, че не спи в момента, май е заминал някъде. И сега тук има някаква стълба. Просто вървя напред. Добре, харесва ми. Не трябва да цъкам нищо. Ще отидем след малко.
някакви шахти, затворено от другата страна. А, да, там трябваше да спрем огъня. Това е цял хотел. Добре, знаете ли какво е? Тая опция ще е деактивирана, защото много ме дразни как свети, не мога видя нищо. Какво е това? Син ключ. Ти заминаваше и тука. Къде е тя? Не знам. Чувам врати. Да се отварят, да се затварят. Не ги знам аз. Но ще проверим навсякъде, където може да ни даде на нашата баба. Ем тук нещо. Какво е това? 296. Че ма стрес, бе, чакай. 296044. Добре, ще се опитам това да го запомня. Той е тук между другото. 296044. Чай се. 296044. Enter. Поръчахме си пица. Добре, значи пицата ще дойде ето тук. И да избягам явно тук не трябват някакви... някакви неща да слагаме. Дядно човек, някакъв пъзъл ще трябва да направим. Кой има тук е? Ема музика. Weapon key. Охо, бабо. Знаеш какво ще се случи с тебе? Ще се случат лоши неща, съжаление. Защото вече имаме оръжие и сега. И този асансьор му и го викаме, обаче... За сега не ми трябва. Добре, значи оръжието беше... Да, е тук по стълбичката. А, на долния етаж. Не. Е тук къде беше телефона май. Да, ето го. Получаваме помпа. Два патрона. Ох, майко, ява тук. Значи не с левия. Айде, ела. Бам! Оп! Тая с пицата видя. Съжалявам, не си видяла нищо. Просто тъй се случиха нещата. Здравей, не очаквах те видя тук. Алиша е сигурен ме дримица. А, значи тази така Алиша, значи виждам те в съня ми, толкова е реално. Не мислех, че ти ще си тая, която ще ми достави пицата. Де, аз знам, че отгора нещо. Трябва да ти дам нещо и трябва да побързам. Как дойде тук? Моля да помогни ми да избягам от този кошмар. Не мисля, че... Какво ми донес? Оф, снимка на Слендрина. Къде е част от снимка на Слендрина? Да. А, мога ли го взема? Или не? Тя ми каза, еми не мисля, че е толкова голям кошмар, но все пак донесох ти тук нещо, с което да ти помогна. И да, накратко това отговори. Чакай му така. Swimming pool key! Дами и господа, оправихме се, защото може да се изкъпим. Миришам. Та тук, натискаме бутончето. Уу, това мисля, че преди доста по-бавно се отваряше. Значи, мисля, че и тея когуилове ми трябват. А това тук камък. А да, тя трябва ги мръдна. Кое е това? А, отверка. Уу. Добре, това няма ли да ми пусне долу да падна се прибия? Де, я знам, човек. Ай, не сега ще... Трябва тя в центъра. Готово. О, добре. Спаси ме по някакъв начин, не знам. Но сега, и тук трябва да ме в тая стая. Ехо. Може би през шахтите. Чувам бабата, вече е будна. Да, тук се покатерваме някакси. Има някаква портичка, не знам, я да виждам. Ventilation key. Ключ за вентилацията. Вентилейшена. А, и тук ми трябва отверката, да. Нещо липсва. А, тук ми трябва това да... Клон, добре, чай се. Значи ми трябва отверката и ръчката. Това ще го оставя, мисля, че тук. И тук ми трябва нещо, с което да завъртя. Сега трябва ми също и помпарата. Защо? А, ето и отвъркът. Да, чай, че ще забравя. Щях да търся някъде на горните етажи. Мария, какво това? Кабел! Чакай, тебе ще бутна, защото не се виждаш. Ето като оставам. Маля, бабата е толкова бавна. Добре, мисли... Аз мислих да го направя на нормал, ма свикам. Ай, може да е твърде бързо. Това моля го сложа. Отвори се, бе. А, не, това не е за тука. Оф, човек, трябват ми някакви кабели. Това ми трябва, това ще го... Може да го сложа? Тя... А, ето, тя все още обикаля миличката. Ето, сложих ми ръчката. Да, да. Да, маля, маля, тя... Ей, това вече наистина е баба. И те се движат бабите, нали? Не всички, да има някои деца с спортистки си още. Ще ме кенсъл над бабите. Какво има тука? Кренк. А, това мисля, че е за басейна. Това за тук ли? Да. Добре, това го завъртам, ще спре бензина.
Бензина, пък аз, брат, гъста. Тук има нещо? Не. Здрасти, бабо. Чао, бабо. Къде беше тая стая с огъня? Е, тук... Не, на горния етаж. А, чай, тук има нещо. Друга стая? О, боже мой. Има ли нещо, което се крие тук? Мисля, че... Не. А, чай, тук има нещо. Къде си? Къде ли съм? Тая стая е безполезна, доколкото виждам. А, и тук има нещо. Има някакъв ключ. Червен ключ. Зелено. Вратата е заключена, трябва да ти... Ключ. Зелен ключ. Аха, това означава тия ключета. Аз и тук бях открил син ключ. А, къде беше огъня? И тук мисля, че беше огъня. Това го махнахме. Трябва ми кроба. Стига бе, човек. Сега са базиката вече. Еми добре, отиваме на горния етаж. О, то това беше заключено. This is the last time we meet again. Най-вероятно това е последния път, в който ще се срещнем. Дори не знам кой го пише това. А, тук има. А! Звука беше достатъчно шумен. Трябва да се скриеш. А, тук отиваме на долния етаж. И тук може се крием също. Значи имаме жици, червен ключ. А, тук е дядото. О, помпарата бе. Помпарата. Чакай, чакай. Къде я оставих? Айто, айто. Всъщност, ела тука. Бам! Майко мила, че я пратих в Нарния. Аха! Какво има тука? Picture piece, това го взимам и го мятам тука. Това, а, трябва ми е и това, chain cutter. А, не мога ли го срежа това, бе? Ето, това е за верига, в принцип му пишем, а пак мога да срежа някакви неща. Кробара, мога ли тук го взема? Явно не. Ще претърсим неговата стая. Туалет бръш. Това е четка за туалет. А, че... А, човек, то сноси кробър, не мога го взема. Яви ще... Охо, кой е това? Лаундри ки. Чакай. Това е за най-горния етаж, обаче то там ми трябва карта. Да, еми добре, това ще го оставя тук, мисля, че. Защото лаундри е пералното. Син ключ. Чакай, долу искаше на първия етаж нещо. Тук имаме червен, имаме и син. Имаме и зелен, мисля, че. Значи я видя тук какво искаше. Лилаво и синьо. Чакво? А, това е стаята на Слендрина. Еми, то няма нищо. За кого го направих ти? Имаме и кофа. За... Не трябва да взема вода, бе, човек. За кого ми тая кофа? О! О, не. Чай, не, не, не. Не, не, затвори! Омага! Не, тук моля се скрия, молят се. Ето, а не! А, не ме хващай! Дядото по някакъв начин се е събудил обикаря и той носи той е кролбар или бастун, не знам. Е кролбар? Не, бастун е, бастун е, не е кролбар. Той е кролбар, не го знам къде и тук тая стая ми доста лъдна, защото там ще отворим тавана, ще отидем някъде нагоре, някакви неща ще правим. Нека изикаме този асансьор. Ще може не... А, това е самия асансьор, се чува този звук. А, защото може нещо в него да има. Не. Добре, къде му е да отидем? Как му избера? Али, или точно... Ха! Затъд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 
мога да избера! Ей, касансьор! О! Здрасти. Това е много неловко. Добре, чао. Пусна ми един капан и се заминава. Опа! Е, тя тая жена въобще на никакви уши. А, не, не, няма слушая музика. Оп, здрасти. Оп, е тук малко. А, не! Да, това се случва понякога, като се опитвам да бъда хитър. И тук имаш някакво въже. А, не, кабел. Чай да не е за тука. А, един кабел. Ами, то ми трябва още три. Е, това ме мога щупя с помпата и да мина. Да, опа! Си още има един патрон, така че не идвай. Ай, тук няма нищо. Добре, може да отворим? Може да отворим. Има патрончета. И това тук отиваме някъде. И това просто отключва този капан. Добре, нека го използвам. А, мога да цъкам по такъв начин. Обърни се, моля се. Нямам с кого да издам шум. Е, мога с помпата. Чай, взимам помпата. Пуснах капан. 60. А, има 60 секунди ли? Тя ще го избегне? А, не, няма. Чай, ще го избегне. Някой ще избегне. Тогава се направи толкова хитра. Може би ако го сложа някакво малко тунелче, коридорче, де, тя няма мога да го избегне. Дами и господа, нека ми сега проверих какво уж трябва да се направи. Джено, Джено, айди. Бам. Къде сега отивам при нея и взимам картата. Наистина
Хитро е, хотела е нейн и тя все пак има достъп навсякъде. Сега би трябвало да му е да отидем. Обикарям от буквално, мисля, че да, 20 минути и се чуя какво трябва да се направи. Engine, двигател. А, за тук е това. За тук е четката. Something interesting, нещо интересно. Да, тук е тя трябва да ги проверя и двете. А, тук е мога да ги отварям, тя всичките почти. Още един кабел. Да, ми тези вече мога да ги затворя. Ми трябват още два кабела. Ето още един кабел. Няма... Трябва ми кабелче. Кой е това? Фен. Зелен ключ! Дами и господа, мили мои харибота, нека ръкопляскайте, моля ви се. Не мога повярвам. И тук има още един кабел. Добре, сега вече... Ето, отвори това сканере. Сега вече можем да прогресираме. Нека да взема кабелите и тях един по един лека по лека да ги занеса. Ах, че си гадна. Добре, лана съм. И тук сега ще щупя краката. Ало, ехо, ехо, ехо. Тя жената е стара, човек, тя не чува. Да, ела. Пуснала ли капан? Май не. Надявам се да не е пуснала. Добре, ще изчакаме тук мъничко. Айди, бабо, знаеш трик какъв е. От много години го правим. Лоба. Айде. Чао, чао. Това мога го цъкна. И мисля, че почне... Да, лека по лека маха водата. Открива се. И би трябвало да е готов. И да пълха с бим дрейнт. О, да, трябва ми отверката. Аз го видях от високо, обаче не изчаках. Аз бързам, бързам. Искам се махам от този хотел. Еден сега, ето тук, мисля, че има част от снимката. Нали? Да. От тези другите има ли нещо? Тук... Искаш да си играем на крейница? Значи, тя няма нищо, но ай пак ще ги махна. Те пуснаха музика. Те сигурно танцуват в момента. Обаче аз имам работа. Човек не мога да чуя нищо. Имам две музики, които в момента играят. Това мога да отворя. Ай, тук имаше една стая с нещо. Обаче... А, може би с мечето? Locked with a magnetic lock. А трябва ми нещо, с което да го... Размагнетизирам. Тук има нещо. Кое е това? Кроубар! О, мага, тая туалетта съм забрал да я проверя. Добре, тия тук трябва да ги изчакам. О, май гад, какво е това? Къде е това кофра? Не се върши, в този дрем, туалетът бръш е тъп. Да, това го бях забрал, че туалетите четки в този сън могат... Това трябва да е джампскер, реално. Дори не реиграх. Туалетните четки в този сън могат да... Кашлят или говорят? Magnetic key. Добре, ще проверя после... А, добре, не мога. И magnetic... Да, забравя как се говори български, английски. А, ето. Размагнетизирай го. Slendrina's Diary. Дневника на Slendrina. Мога ли? Мога. Аз съм най-добрият човек. Просто няма кома спре. Все пак е на easy. Нека го метнем това в нейната кошарка. А. Вау! Омага мечето! Оп. Касета? Virtual Reality Hypnosis касета. А, това може би... Дайде, кажи ти, като ще ме прекъсваш. Трябва ми и кролбара в момента, за да отидем там към покрива и да видя дали мога да я сложа тая касета. Това също не знам за къде е. Той е вентилатор или какво трябва да е. Като отворим всякакви места, ще разберем кое за къде е. Лека по лека. Сега ще го щупя, така ще го гръмни. Е, добре, теста. Това не знам дали искам тези врати, ги отварям. Защото те може би му дойде. Какво има тук? Picture piece. Така, това трябва да го преместя. А и това майче и то. А не, това няма го преместя. Това още един път мисля, че... Да. Това не го мога да отворя. Има ли нещо? Мога да се крия. Мисля, че и тук имаше нещо. Не. А, да, нищо няма. Добре, нека се покатерим сега и да отидем на лунна светлина. Една романтична вечер. Ехе, какво правим тук, бе? Да, тук трябва да сложим парчетата от на слендра на снимката. Нищо няма друго, доколкото видях като обиколих. Mystical Machine. Слендрина с бук. Mystical Machine. А, да, трябва да сложим отгоре. Трябват ми, мисля, че 4 парчета. Аз мисля, че имам 3 или може да са 4, а чакай сега. Тук може да се пребия? Ай, ще внимавам. Ай, падай се, падай.
Добре, нека сложим първото парче и мисля, че имам още две или може да са три, може да съм взел вече три. Ще разберем сега като сложим и това. Ето, едно парченце, ако са падна. Нищо няма, той е моя здрав човек. Той само крака тренира. Сега ще е хубаво между другото тая да я махна. Ако я знам къде е, ще бъде много добре. Абе, добре, пусна капан, маля, стресирах се. Не, имам две парчета. What? А имам три, чай какво? А имам три, аз видях две. Добре, оле, вече и виждам очите. Нека я сложим едната част от устата. Айде, то това е почти цялата е уста. Последната част, дами и господа. Не знам дали ми трябва помпа или нещо тук. Не знам, не помня какво ще се случи наистина. Тая игра играхме преди почти година. Нека сега видим. О! Ще я призовем или ще я махнем? Даде ми някакъв ключ. Кое е това? Вентилейшън ки. Ооо! Това е чак на първия етаж, бе, човек. Слушай, сега чакай, е, той е кроубар. Ще го метна, защото ако ми затряза за после. Е, отиде ли там? Оп. Добре, аз отидох с него. Да видим къде отиваме. Това не знам дали съм ходил насам. Има хора от вас, които са гледали предишния епизод на... Това е изход! О, мага! Кой е това? Магазинче! Не, чакай. Това край ли е? Со, няма никой. Добре, това го помня, че бяхме в някакъв магазин. Deception, Injustice, Trouble, Suffering. Аха. Това е Kindness, Deception. И тук има нещо. Фенер. Взехме фенера, като беше светло и то веднага спря тока. На къде трябва да е, човек? Да се тръгна. А, да се тръгна! О, не! О, бъде, бе. О, боже мой. Еми, дами и господа, получавате Слендрина играни едно. Най-любимите ми игри на Слендрина. И там виждам друга книжка. Чай, какво? Те си изчезнаха за секунда. Някакви магии са още тук. Маля, чак, тук има две. Добре, нека ги вземем. Едно от четири. И тази е две от четири. А, три. Аха, бе, чай, чай, не бях готов. В една стая намерихме три. Не сега. Значи тая е някаква специална стая. Добре, дай ми последната и дай ми какво ще стане. А, и тук не мога ходя. Или от тук дойдох ли? А, и тук има нещо. Не, какво? Не съм готов. Бабо? Ей, мислих, че е малко по-млада. Нещо си дязам. Ех, честно. Ай, бабо, да, жопа, дата! Не, бе, затвори. О, боже мой, не виждам. Добре, тук няма. Кво е това? Secret pieces. Тайни парчета. 4. О, мага, човек, имам 5000 неща, които трябва да събирам. Къде са тези другите тайни парчета? Защото трябва още 3. Аз малко съм объркан, защото... тук вече минавах. Не сега. Добре. Къде трябва да я пусна? Е, значи. Само внимание иска тая жена. Ех, е. И това не мога да отварям. И това майче не мога да отварям. А, не мога. Значи ето бабата... Гранито гледа Слендрина. Явно. Миналото беше червено, това е лилаво. И тук не мисля, че ще има книжка. Я видим, и това мога ли се? Не, това не мога в момента. Добре, мисля, че тези стаи, които ми казва не сега, са тези с историята. Да, ето. Слендрина и нашия син. Изгубения син, който не съм го виждал от години. То даже, не знам, син ли е, какво е, някакво същество е. И веднага иска да ме стресне. Ето е и последната. Искам да открия всякакви неща, които са свързани с историята. Това тук... Явим. Не, ако... Не, това е изхода! Какъв е шанса вече? Чакай, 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 мога да не изхода. Не, тя пусна мечето. Тя се отказа от любовта ни. Сърцето й бе разбито на много парчета. 4, защото събрахме 4 книжки. Не, ето го и това зеленото, последното. Чак, can't wake up yet, не мога да се буда все още. Да, знам, защото търся къде е това парче или какво. Чакай, какво му отя нагоре? Пауза.
Какво се случва тук, човек? Ма ние сме ги събрали. Има ли нещо друго, което трябва да направя? Де знам, човек, ще побикаля малко и се ще видим. Оп. Знам какво трябва да направя. Трябва да се махам от тук. Защото тези парчета мисля, че са за вратата, за входната врата на хотела. Да сляза. Човек, моля просто да скоча, за какво трябва има анимация. Тя му е харесала толкова, но... А тя вече е и тук? Не, това все още иска нещо специално. Какво? Не, какво е той? Къде съм? Айде, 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 айде. Е, какво се случва? Бъгнах ли? А не, тук съм. Там съм. Къде съм? Защо, защо се движа по такъв начин? А, това са и моите предни, дете ми трябва в момента. Преди тук не мога да отида. Тук мога да се върна. Някакъв начин трябва да открия изхода. Обаче те се променят стаите. Екипът. Маля човек, това е много гадно, ще повърна. Съжалявам. А, да. Насам ли? А, да, насам. Асансьор? Не мога да изликам. А, асансьора. Сега мога да се тръгна, мисля, че. Йес! О, мъгна, накрая спря се, която е цялата, целия ми мозък. И сега се тръгвам, обаче долу пише, че не мога да се събудя. Скачай. Все пак е сън. О, не! Тя ме дръпна! Ма все пак е само съм. Ай, се връщаме да спим отново. А, някой почука. Кое? И сега ми носят пица отново. Акт 2. Time to wake up. Време е да се събудим. Моля? From Alicia for Alexander. От Alicia за Александър. За нас де. Кой това? Мистик Ки. Значи трябва да легнем да спим явно. Защото той ключ го използваме в съня ни. А, че. Ей, тука. Yes! Затвори. The hypno machines are powerful two-way portal to the past and the future to dream and reality. Even fictional dream characters can use it to penetrate into the real world as well as people from the future who did not yet exist in the segment of the past. We strongly advise you to close access to the machine to нещо си, entities. Otherwise, there will be irreversible consequences. Значи някаква машина... Някаква машина за там връщане в миналото, в бъдещето, отиване там, еди си какво. Не имам странни неща, дай го е това. Ай, касетата е жълто и лилаво. Ай, ще идва ли? Да, айде лайто. Не! Исках сложа капан, защо бе, защо правите стълбите толкова нагъчкани? Това би трябва да е червено. И между другото, аз все още не съм ходил на горния етаж, където трябва да е пераното. Надявам се да не трябва да ходя, защото тъй казано се загубих тук вече, забравих къде е, кое е. Но жълто и лилаво трябва да е червено. Да. Добре, взимам касетата, затварям тук. О, не. Къде се връщам? О, това е ключане. Къде е? Тиксо. Тук някакви други неща ли имат? Хексер. Оля, маля човек, тая игра е 50 000 години дълга. Юнит. Трябва ми ключ листо. Зелено листо. Тая касета може би ще остави тук. Да. За сега явно няма ми трябва. А ето го. Green Cogwheel. Чай, тя може да идва тук? О, мале, не. Не, защо? Защо може да идва? Не, кажи ми, че тук не е заключено. Юнит, какъв ключ? Чай, ще ми покаже ли нещо? Не. Бре, мога ли? Мога ли, бля? О! Много хитър. Тук има тиксо. И е това искам го взема и него. Хекс ренч. Явно трябва да отим на горния етаж. Мисля, че това остана. Обаче, ключът е... А не, аз имам то ключа и там. Аз картата ми трябва. Сега тук това... Лондри. Оп, че ма стрес, нали човек. Бяха забрал тая. Да, ето готово.
Като това излади шум, дом да не дойде. Там можем да отидем. Кое е това? Кролбар. Да, ето добре, че ще го оставих. И червен когвил. За каквото и да ми е това. А мога, ги срежа, мога да го срежа това. Трябва ми ключ. Ай, това е изход. Е, изход е, ама само на думи. Трябва ми кролбар, който би трябвало да ето тук. Тя няма да дойде, сигурно. Не. Къде? Ах ти, каква си, човек, направо неповторима. Айди, отивай там. Ей, какво вземем тук? Трябва ми тиксо. Тиксо тук взех. Опа. Ето това няма как да го заобиколиш ти. Ехо, стъпи на капана, моля ти се. What? Махна ми капана! Не, това не е честно! Добре, моя тук, който да се тая. Тя си пусна музика и ми кона прави, брат. Така. Кой е това? Transmission Belt. С някаква машина ще правим явно. Кой е това, бе, човек? Kick Cable. Много дебел кабел. Добре, ще вземем и тебе. Тук. Оп, здрасти. На това къде ме пуска? На това. Ще стане ли както искам? Yes, най-накрая. Те искам да освободя майка, защото може да ми даде нещо или просто е тъй за историята. Ето, сега мисля, че трябва да се махна от тук за секунда. И с това се връщам и тя ще се влачи. Как се мъчи жената, мале. Добре, идва към мене, това е малко страшно. Някакъв предмет? Не. Кой е това? Dirty Green Key. Мале. Мръсен зелен ключ. Добре. Това е някакъв друг ключ, който мога да пробвам на оная врата, която е на долния етаж и тук. За оная другата врата не знам какъв ключ. Метерато не пише по-точно ден, но нека ми е това. Между другото, ходя настрани, защото по-бързо. Кво тесто ми тук е? There may be an item on top of one of the washing machines. Аз това вече съм го взял. То това е подсказка, аз не знаех. Мога тук да барикадирам. Ето го. Трябват ми трите когвила. Белта. Двигателя. Аз къде го оставих двигателя, човек. Това е заключено, трябва ми ключ. Маняк. То аз мога да го барикадирам, не знам какъв ключ ми трябва. Трите когвила. Единият е тук. Единствено мисля, че не знам къде е. Двигател. Някъде в началото го взех. Умре. И той е хекс ренч, също не знам къде трябва да го използвам и него. Като правя машината най-вероятно, ама това е Blue Cogwheel, добре, и то ми трябва също. Последното е, мисля, че на горния етаж. Това, което взехме от фералнята, е също на горния етаж. Единствено двигателя. Дебелка. Може би това ще ми трябва, че е да го промя него. Тук някъде. Къде от другата страна? Или тук нещо? Иска и това! Ми трябва отверката. Добре, това ще го оставя тук. Значи ми трябва отверката, вентилаторчето, двигателя. Че идва? Идваш? Да идваш. Ето, заповядай. Моля да стъпи. Yes, малко спокойствие. Отверката ето тук някъде. Ето я. Нека го махнем това. Омага Хекс Ренч. Ви са бази, къде човек, маля, трябваше да проверя преди това. Хекс Ренч е буквално и тука. За какво си жертвах живота? Значи ето да, наистина това ми трябва. Трябва да взема и касетата да я занеса в тая стая, ама не съм видял телевизор. Сой имат телевизор, иде, ама нямат такова за пускане на касети. DVD плеер ли как трябва да се нарича? Трябва на последния етаж, тези неща да ги смъкна, защото ми се качват по 50 000 етажа всеки път. Тук мисля, че... Да, те и двете ми трябват. Вентилаторчето е не тук. Ето тук в оная стая. Ето го и вентилатора. Супер. Между другото, помпата. Не чакай. Тя всеки момент би трябвало да е някъде тук жива. Ще я преместя без това помпата да е на по-лесно местенце за мен. И тая нятам. И сега вентилатора взимаме. Значи тези трите предмета са готови. Нали, трябва просто да ги сложа. Единствено това двигателче. В момента няма със сетя сигурно къде и ще трябва да бикарам цялата сграда отново. Ето това го слагаме. Супер. Слагаме и това. Така. Сега носим последния когвил, който е червеня. Ето го и него.
Така, това тук май се е зелено, не трябва, да, не трябва сега нищо. Остава единствено батерията. Извиках я и съм сложил капанче. Тот пише, че капаните, ако тя не ги види, че ги слагаш, тя ще стъпи в тях, иначе ще ги заобикали някакви такива неща. А! Бъде, това беше бързо. Все още търси този двигател, човек, не знам къде трябва да е. Някъде, буквално помня, че го казах. О, мага, ето го. О. О, боже мой, добре, че на толкова просторно и отворено и лесно виждащо са място. Слагаме двигателя. А иска кабел. Ео, добре, че кабел взех. Добре. И сега go on a trip, да отидем на пътешествие. Еми това е. The hypno machine is not work. Чай, какво? Как тъй не работи? Hex wrench. О, мага, добре. Добре, нещо друго има ли, което трябва да направя? А, тези, о, боже мой, добре, това е... А, касетата! Yes! Касетата е някъде. Не знам, а, на втория етаж, да. Значи ще преживеем с едно касетата или ще... Я знам, човек, никакви да я снявам. Много интересни неща тук. Тая е касета. О, бягам. Така, слагаме и касетата. Значи това, което казаха е, готово е, само е да, нали, започнем твоето пътване, може да откриеш истината. Нека им, каква е истината? И сега сигурно сме се върнали в миналото, като е било хубава сграда, предполагам. Това е първата грани. Събазикаш, нали? А! Не, човек. Че, кво? Бери, само там мога да отида. Че, долу? Това е да кога отвирам? Не се чува звънеца. Да, само в тая стая, където е уж началната стая. А това къде е? Това не знам коя е тая стая. Не се сещам в момента. Това може да е на близнаците. Това е другата игра. Ехе. Да, тук... О, това тук е кухнята. А, тук има врата. Какво? Кое трябва виждам? А, трябва виждам пътя. Добре, нека ходим. А, къде съм в гората? Не, сега ще ме хване отново ли? Аз се лутам като муха без глава. Оглеждам се обаче. Обаче съм много дървет. Оп, чай, едното дърво ме хвана даже. Наляво, надясно, предполагам, само тук има малко повече път явно. Е, добре, не насам. А, мечето! Слендрина, любов моя! Старт! Какъв старт е? Бягай! А! Лол, this was not surprising. I assumed you couldn't handle this challenge. Well, looks like it's time to end the research. In other words, it's time to wake up. Also, this is not the end of the tape. But the best thing to do would be to end everything right now. What the hell was that? You yourself signed the papers. We are not responsible for this. So, that's it. We did the necessary research. Completed your hypnosis ahead of schedule. But that's okay. Now you can go home. Thank you for taking part in this experiment. Your phone number remains with us. If we have new cassettes, we can call you. Granny Six sounds cool, doesn't it? God, maybe enough Granny's cassettes. Have a nice day. Goodbye. Goodbye. Home.
Това наистина ли е края? I think not. Something will happen next. Не мисля, че е края. Нещо ще се случи след това. О, това ще е дядото, нали? Това ще е дядото. Please wait. I need to remember the address. Your path has no end. What are you even talking about? Is this some kind of joke? End of what? Main question. Are you sure that this is really the end? Че това е край първи. Това има още два. Това беше грани 5 единия край. Аз още не знаех, че има няколко различни края. Значи, вау, аз не мога без думи съм в момента. Всичкото това, което играхме, е било като някакъв експеримент, защото видяхме накрая, излязохме докторката там, която иде, на ескортира от сградата. И то беше буквално като хотел, обаче много по-така модернизирано. Всичко беше бяло, направо, нали, като болница. Някакви тестове са правили, някакви глупости. Нямам търпение, видим другите два. И ще видим и тя. Дай го, тук пише Unlocked Endings. И това беше грани 5 Time to Wake Up. Грани 5, време да се събудиш. Така че хора, ако ви е харесало видеото, искате още видео на тази игра и на другите гранита, ударете бутона за харесване, а време станете Haribo. В GPBG може използвате кода Haribo за още 5% бонус намаление на цялата ви поръчка по всяко едно време, дори на вече намалени продукти, а през септември месец може се видим в София на събитието на GFest, където ще бъда и аз. Мой си на живо. Повече инфо и за закупване на билети до опцията в коментарите ще оставя линкове. Благодаря, че гледахте. До следващото видео и довиждане!